това е профилактиката на грипното заболяване. Основна задача на профилактичните мероприятия при всяко неинфекциозно заболяване е от една страна да предотвратят заразяването на чувствителните, незаразени и имунни лица с причините и от друга страна да редуцират тежестта на протичането на заболяването и да предотвратят развитието и тежестта на осложненията на основното заболяване. Целта на предотвратяването на заразяване с грипни вируси е прекъсване на епидемичния процес, болен или заразен път на предаване на заразата в възприемчиво лице. Това най-лесно се осъществява чрез използването на метод, наречен дихателна хигиена. Той включва прости техники, които трябва да се прилагат от всички, които са болни или са били в контакт с болни. Тези действия са покриване на устата му с кърпичка или маска. Ако няма кърпичка, кихането и кашлянето да се извършва в ръкава, лакътната сгъвка или в ръката. Ръката се използва за различни цели, обикновено на един контакт с повърхност като дръжка на врата, като врата, перила, на столбища, парапети, чаши, чини, може да доведе до заразяване на човека, който е докосна тези обекти. Внимателно от изхвърляне на използваните носни кърпички или маски за определени за целта места, хлопчета, чувалчета и никога на улицата или в автобуса, на масата или в чинията, ръцете се гният от всеки контакт, дихателно секрет или слюнка. Поддържане на разстояние от метър, метър и половина от събеседника. Вакцинацията е основният метод за контролиране на заразяването с грип. Ваксините редуцират тежестта на протичане на заболяването и предотвратяват развитието и тежестта на осложнението от основното заболяване чрез активиране на имунната система на организма и производство на специфични антитела, насочени срещу конкретния щам, включен във ваксината. Поставянето на ваксината не означава, че индивидът вече имунен срещу заболяването. Активирането на имунната система е сложен процес, който преминава през определени времево дефинирани етапи. Достигането на протективни нива на антителата отнема 14-21 дни. Поради тази причина най-подходящия период за провеждане на имунизация срещу грип е в период от септември до декември, защото за България грипната вълна е най-силно заразена в периода от декември-март. За разлика от всички останали ваксини, ваксината против грип е различна всяка година, поради мутация на циркулиращите грипни вируси. Всяка ваксина съдържа убити грипни вируси от 3 щама грипни вируси. Често се казва, че и се бърка, че грипа има нетраен имунитет. Това не е вярно. Грипът има дълготраен имунитет, както другите инфекциозни заболявания, а просто поради мутация на грипния вирус се налага всяка година да има различна ваксина срещу съответните щамове, които са предвидени за този сезон. Кои грипни вируси да бъдат включени във ваксината за сезона се определят от препоръките на Световната здравна организация. За сезон 2015-2016, за тази година, Световната здравна организация препоръча ваксината да включва следните грипни щамове: А. Калифорния, H1N1, А. Свицерланд 2013, и H3N2 е Свитерланд и Б. Пукет 2013. Задължително прилагането на актуалната за сезона грипна ваксина. Използването на ваксина от предходни сезони не се препоръчва. Ваксинацията против грип е препоръчителна за населението, особено за лица на възраст над 65 години, където е голямата смъртност, лица с подлежащи здравни проблеми като диабет, имунокомпрометирани пациенти, болни с хронични белодробни заболявания и заболявания с сърдечно-съдовата система, здравни служители, лекари, сестри, лаборанти и други. Лица в контакт с рискови категории от горните групи, лица с повишен професионален риск от контакт с болни от грип хора, транспортни работници, служители, фармати и полицията и всеки един административен персонал. Противопоказанията за вакцинация против грип са доказана алергия към яйчен белтък, данни за изразена реакция към грипна ваксина в миналото, деца под 6 месечна възраст, наличие на умерено тежко или тежко заболяване. При последните пациенти с тежки заболявания, вакцинацията може да се проведе след възстановяване на пациента от такова тежко заболяване. Какви странични реакции би могло да има? След всяко въвеждане на чужди субстанции в организма, възникват различни по прояви тежест реакция от страна на организма. Ваксината против грип не прави изключение. Страничните реакции биват леки и тежки. Леките странични реакции се появяват скоро след поставяне на ваксината и продължават ден-два и включват болезненост, зачервяване или подуване на мястото на инжектиране,
повишаване на температурата до около 37,5, поява на болки в стегната и мускулите. Тежките странични реакции настъпват няколко минути до няколко часа след поставянето на ваксината и обикновено са свързани с съществуваща алергизация на организма към някои от съставките на ваксината. Всяка странична реакция трябва да бъде съобщена на личния лекар и отразена от него в отчета към регионалната здравна инспекция. Както и въпроса с медицинския персонал и противогрипната вакцинация. Здравните работници са изложени на повишен риск от заразяване по време на грипна епидемия. Те се заразяват както при директен контакт с пациенти, така и в рамките на своя обществен живот по същия начин, както всички останали хора. Най-висока е риска на персонала в близък контакт с пациентите, като лекуващи лекари, сестри, санитари, работещи в спешна помощ и студенти. Около 6 пъти е по-висока заразяемостта на здравните работници спрямо останалото възрастно население. По-висок риск съществува за лица с рядък или ограничен контакт с пациенти, като техници, физиотерапевти, фармацевти и кухненски персонал. Най-нисък е риска за лабораторния персонал, работници в поддръжката и административни. От друга страна, медицинските работници могат да се явяват като вектор за предаване на заразата към подателите от пациенти. Има се предвид, човек отива за преглед за сърдечно заболяване при личния си лекар и ако личният лекар не е вакциниран и в момента се е разболял, той може да си тръгне оттам с грип. Нито една вакцинация не може да бъде осъществена без активното участие на медицинския персонал. Това е изключително важно. Здравните работници не са само работи с дистанционно управление. Тяхната задача не е само да поставят ваксини. Те трябва да бъдат активни и равноправни участници в антигрипната кампания. Един от основните показатели, по която дейността им се оценява, трябва да бъде вакцинационното покритие на рисковите групи от пациентите. При трансгранично включване на нагласите за вакцинация сред населението е установено, че най-важните фактори, подпомагащи решението на човек за вакциниране, са осъзнаване сериозността на заболяването и съвет от личния лекар. А сред причините да не се вакцинират, водещи са, че хората не мислят, че могат да се заразят, не са се замислили да се вакцинират или не са били посъветени от личния си лекар. Основните възможности за увеличаване на имунизационното покритие са активната препоръка на личния лекар, подробна и подходяща информация относно ефикасността, поносимостта на ваксините и адекватното финансиране на вакцинацията. Здравните работници са задължени да действат като бариера пред разпространението на инфекцията. На лице е едно морално задължение медицинския персонал, частно личните лекари да са имунни. За съжаление, вакцинационното покритие сред медицинския персонал в страната е ниско. Ако доброволното вакциниране на медицинските работници не е на ниво, благополучието на пациентите, общественото здраве и собствените интереси на лекарите и сестрите следва да надделят на личното мнение и собствената автономия. Ерго, задължителната имунизация на медицинския персонал следвато е задължително. За усилване на действието на подобна практика, медицинските лица, които кажат вакцинация, следва да направят отказа си в писмене и пациентите им, особено тези високо рискови групи, трябва да бъдат информирани, че получават здравното си обслужване от невакцинирани медицински специалисти. Между другото, в момента така и в Съединените американски щати. Лекарите там са с табелки през грипния сезон. Такива, които са се вакцинирали и такива, които не са се вакцинирали. Така че, в крайна сметка, идеята ми е, че колегите от здравната мрежа трябва здраво да запрят на прекави, да се вакцинират и да дадат пример на своите пациенти. Благодаря за вниманието. Аз съм Андрей Галев, епидемиолог и съм председател на Българското сдружение по превантивна медицина. Надявам се в този сезон все повече хора да се вакцинират и да се стигне до една цифра, която да надделее това, което се случва в последните години, 2-3% вакциниране от населението на страната. Благодаря за вниманието.